Гласувах, разбира се, с надеждата на всички българи за една по-добра, модерна, просперираща България. Това зависи от всички нас. Какво има предвид напрегнатата кампания? Какви са очакванията ви за днешния ден? Дали ще мине спокойно? Правителството е взело всички мерки и аз съм убеден, че изборите ще протекат спокойно. Както вече подчертах, България е правова демократична държава. Очаквате ли бързо съставане на правителство след изборите? Много се надявам. След всички престрелки между партиите и тежки обвинения, аз се надявам, че те ще проявят разум и национална отговорност. И дори с цената на компромиси, които са неизбежни в тази обстановка, ще имаме възможно най-бързо съставяне на правителство. Готов съм да извърша всички дейности по член 99 от Конституцията. Относно консултации, връщане на мандат, от тук нататък всичко зависи от това колко експедитивно ЦИК ще обработят резултатите и от волята и отговорността на партиите.